Наси, с какви очаквания и емоции тръгваш към Олимпийските игри? Ами аз винаги съм искала да отида в Норвегия и това ще бъде много хубаво преживяване за мен. Не искам да имам очаквания за класирания, но ще се надявам за най-доброто. Някакви лични цели не си ли си поставила? Ами поставила съм си. Не искаш да ни ги кажеш? Не. Можеш ли ни кажеш какво означава за един млад спортист участието на един такъв форум? Ами това е едно много голямо преживяване и по-добро развитие и вдъхновение. Това ли е най-големия форум, най-голямото състезание, на което ти си участвала? Да.